тази година казахме довиждане на училището. Учениците са на седмото небе, може би и някои учители. Горкото старо училище ще бъде самотно цяло лято. Вече няма да ги има палавите мълчугани, които всяко междучасие тичат по коридорите на училището. Няма да ги има и срещите с директора след поредната щуротия. Всичко ще опустее за цели 3 месеца и нищо няма да е същото. През това време учениците ще забравят физиономите на любимите си учители. Ще забравят и за библиотеката и ще си живеят живота. Всъщност, по-добре да не забравят за библиотеката, че сега ще дойде 15 септември, а ще трябва да си живеят живота и след това. Дани, я почакай, какъв е този песимистичен репортаж? Не забравяйте физиономите, ще дойде 15 септември. И какво говори за библиотеките? Знаеш ли колко деца ги посещават с радост през лятото? Не си ли чувал за Балканция в библиотеката? Не. То е ясно, всички разбраха. Ваканция в библиотеката, вие какво ще кажете? Това е библиотеката в 4-ти район. Аха, вече се досещаме какво ще ни кажете. Това са архивни кадри, т.е. направени са преди време, а не сега. Грешка. Така изглежда библиотеката всеки ден, откакто учениците излязаха във ваканция. Мислите си, че сега просто искаме да ви покажем сбъднатата мечта на всеки родител и учител? Отново грешите. Ето какво ни разказаха учениците тук. И да уточним, ученици във ваканция. Аз през ваканцията тук мога да чета, да копирам, рисувам, играя на много различни игри. Аз съм тук през ваканцията, защото с много деца се събираме и играеме на различни игри, например на Беден и богат, клечки и най-различни други игри. Тук ние понякога си намираме книги, започваме да четеме и някой като прочете нещо интересно го показва и на другия. Тук на нас ни е много забавно и рисуваме, копираме и след това отцветяваме копираното. На мен тук, аз идвам тук, защото може да правя всякакви неща и се събираме с приятели. Четеме книги, рисуваме, играеме на игри. И аз идвам през ваканцията тук, защото навънка не знам какво да правя, а тук може да чета книги и ще науча много нови думи и ще ми е по-лесно да чета и в клас да мога да разбирам всички думи, които госпожата казва. Лятото дейността на библиотеката се променя, от място за тишина и спокойствие се превръща в място за забавление, игри, контакти и най-вече огромно удоволствие за децата. За тази цел ние сме направили една лятна програма, в която всяко едно дете може да намери своето любимо занимание. Заниманията ще бъдат всяка сутрин от 10 до 12 часа. В програмата ни е включено ден за готвене. Това е да играем и да готвим. Всяко едно детенце проявява инициатива в кулинарни умения и ги показва тук. Друго занимание, това е с ръчни ръчички. В тези занимания ние апликираме, рисуваме, правим оригами. Много често част от заниманията са по идея на децата, което е чудесно. Миналата година изработихме една прекрасна завеса от капачки, която в момента, за съжаление, не мога да ви покажа. Следващото занимание е таинството на библиотеката. Това се оказа една от най-интересните занимания за малко по-големите ученици, защото те получават минимум библиотечни знания, могат да се ориентират в книгите, начина по който са подредени и под формата на игра. Те много често искат да търсят определена книга по автор, заглавие, запознават се с авторски таблици, сигнатури и това се превръща в любимото занимание на малко по-големите дечица. А пък най-малките научават елементарните познания, как да си запишат книжката в картона, което също за тях е удоволствие. Едно от любимите занимания е с книжка
сред природата. Тази година сме планирали да излизаме по 2 пъти в месеца. Освен, че четем сред природата, много често ние се и забавляваме. Правиме си турнири, скачаме, играем с топка. С една дума, удоволствие и спорт. Нещо, което за децата е много важно. Заниманието да четем радост. Много пъти то също е под инициативата на децата. Някой е прочел нещо интересно, предлага, четем го на място, обсъждаме го. Случва се да правиме и илюстрации по темата. Тази година много ми се иска да направим един конкурс за изработка на детска книжка. Всеко детенце, което има желание да се включи в този конкурс, може и вкъщи, може и в библиотеката, да изработи книжка, да направи текст с илюстрации и накрая най-добрите книжки ще бъдат наградени. За всички деца, които смятат, че ще им бъде приятно, могат да заповядат в библиотеката в 4-ти квартал, а също така тази програма ще бъде и в детската библиотека, която се намира в общинската библиотека на 2-ия етаж. През лятната ваканция всеки, който скучае вкъщи, може да дойде при нас. Вече на всички стана ясно, че за присъстващите тук това е част от очакваната ваканция, просто защото обичта към книгата и знанието нямат нужда от нея. Всички идват по свое собствено желание, подтикнати от възможността да общуват с книгите и връстниците си. Един чудесен начин да прекараш свободното си време. Пък и заради още нещо, тук винаги с много внимание, с широка усмивка ги посреща Марлена Станоева и им помага да се убедят в правотата на израза. Четенето е забавно, полезно и модерно.